Пламен Генчев изчислява, че за своите 25 000 декара, които обработва, ще получи малко над 12 000 лева от последните европейски компенсации за земеделците в България. В България има около 40 милиона декара обработваема земя. И вие знаете, че 10 милиона разделени на 40 милиона, това на декар ще дойде 25 цента. 25 цента примерно на 2 лева еврото са 50 стотинки на декар. Аз съм зърнопроизводител с 25 000 декара, по 50 стотинки колко пари ще взема? Тази помощ за нас е нищо, нали, което ние няма да посегнем, но не само за нас, аз също ще бъде за всички други колеги, дали ще бъдат животновъди, дали кой с какво занимава, нали, които отглеждат и земя. Просто при тази помощ е много малка, нали, и ние не разчитаме нищо на нея. Все още има зърнопроизводители, които не са освободили напълно складовете си от старата реколта, сподели Пламен Генчев. Преди да започне жътвата, реализирах и последното, което беше на цена около 400 лева и вече ще продавам само от новата реколта, но има колеги, които държат. Примерно при мен аз го реализирах, защото нямам складове за новата реколта и не мога да си позволя и финансово да мога да го задържам и да го чакам някога да го продавам, като те цените постоянно падат. В момента на борсите върват също надолу. Това означава, че ако сме продавали на 400, сега може да бъде и под 400 лева на тон пшеница. Земеделците в Русенско наблюдават леко понижаване на качеството на пшеницата заради неблагоприятните условия. Ние земеделците винаги с надежда и казваме, нали, една поговорка, ден година храни, тази година, ако няма, до година ще изкараме повече, тъй че вървим напред. Ние не можем да спрем да сеем, да обработваме, защото всяка една култура си има време, когато трябва да бъде засята, да бъде пожената. Метеорологичните обстановка също ни повлиява много. Нямаше зима тук при нас в Русе, но пък сега в юни месец имахме прекалено много дъжд, нали, което не е добре и оттам падна и качеството на пшеницата. Тъй като сме в началото на жътвената кампания, Пламен Генчев не може да направи прогноза дали ще бъде на загуба или на печалба от тазгодишната реколта на пшеница.